И здравейте хора, да попаднали сте на моят giveaway. В този giveaway ще раздавам ето тези чудеса, които са ми в ръцете, по-скоро в инвентара. И сигурно всеки, който се интересува от играта, ще се казва, абе колко ли струват тези неща? И в това залагам главата. Нека да видим. Това да, ефтино, горе-долу, 45 милиона. Продължаваме към следващото. Това мисля, че беше около 15 милиарда, защото съм ги гледал. Да, даже и малко повече. И да, после ще кажа условията. И в линк долу в описанието ще напиша моето име в Roblox. Окей, 2 милиарда. Това е 1 милиард и 200 хиляди. Милиона, да не извинете ме. Това е около 20 милиарда, мисля, че което е най-скъпото от тук. И да. За да спечелите тези 5 неща, условията са да коментирате под видеото, да съберем, да лайкнете видеото и да съберем 200 лайка и също 100 абоната гоним, нали, моля ви се. Ако ги достигнем, това ще бъда супер щастлив и ще изтегля победител. И ще напиша в линка долу в описанието, в коментарите, моето име в Roblox и ще го адна. И това беше всичко от мен, хора. И чао! Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да напишете коментар, за да участвате в giveaway. Това беше всичко от мен. Чао!